И здравейте хора, днес ще играем на геометри даже. Виждате, тук сме минали някакви нива, аз съм ви показал и сега ще се опитаме да минем първите 3 нива. Това даже и не го бях направил, малко ми гличва, не знам дали се вижда. Играя от телефона, знаете. Съжалявам, че си прати пълно видеа. Нямам време. А като време ще се записани на коледо, ще става още по-трудно да снимаме с снимане. Знаете, това не помням да се не снимаме без да бъде. Не, вече. Не! Хора, тази игра. Искате ли да играме някоя игра? И сега ще се опитаме да минем степ но хора, каква тайна? В един момент усещам, че ми се мърда екрана. На това ниво. Твърде много съм го тренирал, накрая е много трудно. What? Дори на... Защо взимам нечето и да сме? What? Там има нещо. Това ли ми се видя? Не е музичката. Чекпоинт. По-добре да се самоубиваме, отколкото... Ако отидем долу, се самоубиваме, защото имаме чекпоинт. Той така хора. Коста... Ооо! Дай просто да си отида при чекпоинта. Какъв е то шанс? Да няма нещо там. Това е запуск. О, не! Хора, започва гадната част. Чекпоинт. Не, хора, това е твърде дразнещо. Защо? Чакайте малко! Какво става? Хора, не мога! Това е много дразнещо. Ясно ли това? Не, това... Да... Това е твърде гадно ниво. Сега като се запусне, леле, на това ниво е много гадно. Хора, това ниво не може да се мине.
Може! Мои приятели ми казват, че са минали до не знам си къде, до какви са тия огньове? Хора, какво е това нещо? Аз се разсейвам. Което да си мине на нивото, колкото да го веря. Аз не знам какво правя, хора. Не, аз... Какви трети мari забравя и да го кажа. Не. Това ниво е твърде гадно. Това 10 звездиле. Той написа тия вратичките колко звезди, ама не знам колко са. Ама това къде сега го играе много звезди. 7-8. За някои е много лесно. Не, аз не знам какво правя, хора. Аз просто... За първи път оставаме до тука. А когато стане червеното, какво става? Дали? Хоп, така, добре. Хоп, там. Не. Това ниво. Хора, това ниво. Някога ще го минем ли тук? Дали слага чекпоинти? Слага чекпоинти. Хора, не мога да се концентрирам. Как? Хора, защо не слага това чекпоинти? Трябва да ги слагам. Хората... О, не! Това няма шанс да го минем. Не. Няма никакъв шанс да го минем. Никакъв шанс. Айде стига. Но това е много трудно, хора. Хора, това ниво. Разберете ме. Хоп, слагам се. Не сложи чемпион. Не мога! Хора, не мога! Каква е игра? Много! О, тук това ниво няма шанс да го мина. Хора, не мога! Леле, това ниво! Братани, не! Защо не ми го чуеш? Айде някакво ония ниво. Тук сме го пробвали. Не знам колко ми е по силата. О, не, това е много гадно ниво. Това много гличва. Хората много гличва. Не знам. Това малко по-лесно ще бъдеш. Де да го знам това ниво. Хоп, така. Между другото не съм го играл. Или съм го играл, не помня. Играл съм много давна Geometry Dash. И изобщо нямам представа кога съм ги... Аз нали го натиснах? Това трябва това да изсвърчи, май. Не помня го. Хоп. Така, добре. Добре.
Тук трябва сигурно да... Онова е за примамка, къде подскачаш веднага. Значи... Хоп! Не! Ма хора, каква е тая крашава игра? Защо така? Хоп, ето! Сега ми се получи. What? Значи трябва да натисна на онова. Онова измама отдолу. Аз си помислих, че онова е вярното. Хоп, така. Не, защо скочих? Хора! Тъжен съм. Не мога да мина едно просто ниво. Казвайте, това лесно ниво ли е? Натам има ли лесни неща? Който ги е направил? Хора! Какви са тия водорасли? Аз гледам анимации като... Не знам какво направих. Леле, що не изчаках? Много съм зле. Не съм зле, ама... Ип! Добре. Видяхте ли как крашна? Хоп. Добре, за сега не е много трудно. Какво е това? За Бога, какво е това? Трябва да... Какви са тия телепортати? Да няма това, къде спамиш. Не знам, аз... Не, това ако го фанеш отпреч. И я да пробваме само да си подскачаме. О, леле, това се получава на първото. Ама на второ... Хоп, айде! Получи се... Отиваме... Какви са тия неща? Хора, не знам... Ей, приключваме видеото.